Здравейте, фенове на Майнкрафт, аз съм Маус Мифи, това е четвърти епизод в сървъра на Proton Fibercraft BG. И в този епизод ще бъда сам и ще правя нещо много важно за сървъра, като цяло за сървъра. Би трябвало всички да го правим това, ама нещо другите ги няма, аз просто някакво да правя друго. В смисъл, мога да се работя по къща, само че искам да намеря шибания енд. Мисля, че вече ме разбрахте какво ще правя в този епизод. Ще търся енда. И само малко ще повървя, ще поговоря. Толкова дървесина, дали ще ми стигне? Би трябвало. Да, между другото хвърлих едно око и то тръгна на там. Ще само си ресна чанковете. Първоначално ще поговоря малко и след това, като се наприказвам, ще паузирам докато не го намеря. Дано да се окажа близко. И да, както бях казал в последния епизод, показах ви един Blaze Spawner, не сещате. Така, един прекрасен Blaze Spawner. Казах, че ще направя Blaze Grinder. Така, фанах се вечерта, направих Blaze Grinder. Правих стрелотки за всеки случай. Направих си Blaze Grinder, всичко окей. Почваме леко така, леко тактично почваме по дизайна. Чай хвърля още едно око. Да не тръгне да плувам и то да не е на там. Значи на там. Ето в тази посока. Запомнете, ако се объркам, да ме поправите. Yes. Така, правя си го, на вечерта почваме там дизайн глупости. И на другия ден след даскал се прибирам и зипикът ми вика: Джукс пусна без да иска лава, в смисъл копа да направи тунелчето, в смисъл това пътя. И падна лава върху системата. И я бъгна. И аз викам, добре, рейджинах естествено, изнервих супер много. След това си поправих по мой начин този път, без да гледам от даун. Викам, окей, направих я там за един час някъде, поправих я. По-точно я направих наново, да. И всичко окей, няма проблеми такива работи. Бачка си перфектно. Сега почвам там да си работя по дизайна, работя. Тръгвам аз вече да правя тунелчето, разбирате ли, само че по друг начин. Този път леко така да не заобиколя и да направя същата грешка като Джукс, разбирате ли, да не потече лава. И изкачвам тунелчето с стълби нагоре и след това да завия наляво и така да заобиколя цялата система. Въобще да съм далече от системата. Само че аз искам просто да разбера точно на къде да тръгна, защото се бях разконцентрирал малко там, се бях замислил за нещо. Не помня какво точно бях правил. И щупих няколко блока да видя на къде да тръгна. В същото време чупа един блок, тръгва лава. И под този блок, нали, китката ми е Efficiency 4. И аз чупа все пак такова. Камъкота, че му забравих името на английски. И чупа още един блок надолу и се отваря цялата система отдолу. Потича лава отдолу в системата. Отново. А сещате се, че в ада лавата е супер бърза, разбирате ли? Всичко потече там. И щупи там 2-3 системи, няколко репитера, малко редстоун и въобще обърка цялата работа. Не е щупил много, защото аз успях да я спра набързо, само че щупи няколко системки глупости. И въобще няколко редстоун такива работи. Тръгнах да оправям. Оправих първата системка, която пропуска блейзовете да падат долу и да ги бием, само че с машера не се включва. Отивам. Гледам, не ми достига малко редстоун там да го оправя, нещо такова, защото не ми достигна редстоун в инвентара, трябваше да се връщам сега да у нас някакви такива работи. Пък в същото време се чурих сега, клокваше ми самата система и се чурих как да го правя и си викам, какво занимавам, явно в недъра не трябва да работя. Сега си викам, дай по-добре да открия къде е края, къде е тъпия енд. Помисля, че ми се чупи това, което. Викам си, дай по-добре да открия енда и да направя XP Enderman фарма. Тази, дето EvilSight е видял от някаква си панда там. Мисля, че нещо такова беше. XP грайндера на EvilSight. И затова се търся недъра. Не ми се чакаше другите от сервера да го търсим заедно и затова реших да тръгна сам. Дано да няма никакви проблеми, дано да не е много далече. Взел съм си 10 обсидиани за палка, си направя един портал към ада, там в енда, за да може да пътуваме през ада. Става по-бързо, не сте така. Става по-бързо и всичко окей. И разбирате ме. Какво ме преди? Сега ще паузирам докато не го открия или поне докато не приближа малко. Не, че се усети кога ще приближа, разбирате ли. Добре, по-добре да млъкна. И ще се видим след една секунда. И така енда се оказа доста близо до мене. На около 1000-2000 купчета може би. Не знам, сега в момента копая надолу. Околото ли бях? Не. Фък, само 11 очи, малко му стига, прецакан съм.
мен ми трябват, мисля, че 12, за да запусне енда. Ай, сега ще намерим от някъде още едно око. Сигурно някой ще има. Така, трябва малко да побързаме. Така да сложим един торч. Айрон, дай ще го взема. Няма нищо лошо. Взем малко айрон. Не, още. Но този път този е от 100. Ето го! Ето го е него, дами и господа. Направо май на него попаднах. Дали? Да! Готово. Направо на него си попаднах, дами и господа. Колко забавно се получи. Така, тук спред тази лава ще му остане опасно след време. Така, това е един велик момент, в който ще сложим 1, 2, 3, 4, 5. То едното око си отишло тук направо, бе. Добре, значи сега ще запуснем портала. Ма няма да влизаме в него. Не, всъщност... добре, че огасих лавата. Че просто става страшно. Не, всъщност, знаете ли какво? Не е добра идея сега да го пускам. Мари, куче сине, Мари. Вие сте много подли същества, бе, знаете ли? Този спавнер, знаете ли какво? Ще направя, ще го щупа. Сега ще почне да тече лава. Да, какво ви казах? Сега ще почне да тече лава. И да ви такова шибаните същества. Право го чупа го. Край. Това е. Firecrafters, не ме мразете много, но тия шибаняци, както виждате, бават всичко тука. И щяха ме бутнат в лавата. Ако не бях спрял в лавата, щях направо да ме... Майка ви мръсна. Добре, че съм с най-силния ми сет. Няма как просто да умра. Добре, падна в лава, имам си кофа вода и няма как да умра. Така, дай сега тук да опра щетите. Тук трябва да сложа едно такова. И тук трябва да сложа едно такова. Само трябва да махна дърта. И да сложа още едно око. Последното око ще го сложа, когато се съберем всички за боя на дракона, което няма да бъде сега. И мисля това да беше от този кратък епизод. Или не, знаете ли какво? Сега ще намеря и ще правя нещо. Добре. Но сега ще чуя какво правя. Дайте някоя идейка. Какво да правя в този епизод? Чакай. Знаете ли какво ще правя? Ще поекспорвам малко това. Яко. Щях да забравя най-важното. Щях да забравя нещо много важно. Така. Значи, айде, портала ще бъде. Къде ще бъде? Той тук ще бъде портала. Че тук поставим някой торче. Че става опасно с тия мобове. Виждаме, тук дойде някой крипър, ще гръмне. Това някак да се чупи. Но става лошо. Така. Тук сложим едно дърт. С това едно дърт ще го махнем. Ще палнем порталица. Ще снимем координати. Firecrafters, вижте координатите. Така. Добре, ще го кача. Така. Протон, тази снимка ще бъде специално за тебе. Така. Как се махаш това, бе? Да, F3. Добре, дай сега малко да го поекспорнем. Сега ще има някой друг чест. Някой друг моб. Някой друг торч. Този гличнат. Шибаният и затвор. Трябва някой път да тук това да го експорвам. Какво правиш, приятелю мой? Тук тази врата, що е така? Не, това не е истина. Това не е истина. Не! Те багети. Съжалявам за тези цинизми. Така, да, определено. Давай, маркер си ти стар. Така. Тук се изкачим един коста. Ма нещо интересно? Не. Бях служил един торч, я погледа нагоре. Ще бъде по-лесно. Добре, какво е това малко нещо? Обикновено са по-големи. Този крипър, докато се усети какво става с него и вече е аут.
И това беше по-до. Добре, няма ги оправям тия щити. Бак, вистия затвори, какво е това нещо? Тук се чувствам много зле. Ако такова потискаш, що е. Ще садна. Аз ще дигна 300 лева, бе. Сето ги скелета. Сега ще се стреляме с този пич тука. Охо. Да, даже го прибих. И аз не можа да се повярвам. Това вък не ми трябва. Добре, няма ли... Охо! С това няма да се стреляме. Той не заслужава да си хъба лъка за него. Ще си хъба меч. Така, няма ли нещо по-интересно тука? Аре, така. Явно няма. Как така няма, бе? Охо, моя приятел. Диамант. Може би фиберкрафтарите ще ми се разсърдат, че не съм ги изчакал да намерим енда с тях, ама какво се правим, момчета? Нямаше ви. Чакам ви. Колко повече ви чакам? Вие не се появихте. От доста време не съм ви давам зор тук да открия мента. Не, бам се. Не съм ви дал зор, но просто сигурно 2 дена всеки вляза в сървъра максимум по 1-2 човека. А иначе сме 7, мисля, че. И така ще паузирам за малко, защото някой влезе в апартамента. И ето ги шиваните зомбари, дами и господа. Фенове на кожния овал. Това го копирах от Нитича, не ме хейтвайте много. И това е спаунър на зомбите. Доста забавно. Добре, дай първо да го спра. И да видя какво има тук. Седло. Добре. Седлото го взимам, следващата версия са доста ценни. Да, ще го взема. За какво да не го взимам? И още едно. И редстоун. Яко. Така. И мисля тук да приключвам епизода. Съжалявам, че беше толкова кратък или там не знам колко е. Мисля, че е кратък. И това беше за мен този епизод. Следващия епизод ви обещавам, че ще бъде доста по-дълъг и може би ще видим дракона. И добре, това беше от мен. И чао!